Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега ще се спра на въпрос, който изпраща Мирослав Цанков, който пита защо само Уилямс нямат на волана екран, както останалите екипи във Формула 1, а то оставен върху шасито. Има ли някой друг отбор, който да работи като тях? Значи Уилямс е последният отбор, който запази разположението на важната информация за пилота върху екран, поставен в края на кокпита. Аз си говорих с Валтери Ботас по-рано през сезона и го питах дали това създава някакви проблеми или облекчения за него. Той ми обясни, че волана просто е малко по-лек, няма го този екран 5 на 9 см, който има при останалите, а иначе той е свикнал да чете информацията, която дава този екран на правите, така че на него не му пречи, по-скоро му помага, облекчава до някъде управлението на автомобила, но голяма част от останалите пилоти, които не се състезават в Уилямс, смятат, че разположението на екрана върху волана, макар да утежнява допълнително волана, да създава някои елементи на дискомфорт, защото бутоните трябва да се изтеглят в страни от екрана и така нататък, е по-удобно. Така че въпрос на удобство е, въпрос на запазване при Уилямс на старата конфигурация, която и Маса, и Ботас са одобрили. Така че това е решение по-скоро на двамата състезатели на отбора в момента, отколкото на самия отбор като някакво специфично желание или някаква разлика в работата им спрямо останалите. В момента вече няма отбор, който като тях по същия начин цялата му информация да е на този екран в края на кокпита. Това е облекчението, което ми каза, че има в работата Валтери, е свързано с лекотата на волана и до някъде упростяването на тези толкова сложни прибори, каквито са воланите в момента. Не съм сигурен обаче, че това ще продължи и през следващата година. Благодаря на Мирослав Цанков и скоро ще отговори на следващи ваши въпроси.